Сега ще ви разкажа за историята на пещерните хора. Те правили всичко с магаретата си. Биели се с тях. Целували се. Женили се с тях. Но понякога срещите не минавали добре. Къде мога да сложа този пръстен? Не знае ли къде да сложат пръстена? А ставало и още по-лошо. Прибягвали до насилие. Може ли да гледате този ужас? Защото аз не мога. Спяли върху тях и умирали. А горките магарета изнемощяли. И накрая от няма какво да правят, се срали върху стопаните си. Това ги съживило и ги накарало да се бият още, да се вдигнат гащите и да се опитват да направят нови неща. Като да се качат на лост. Да тичат. Или да ги боле. Или да псуват. Но всичко това е минало без успех. Върнали се към магаретата. Но се изгубили. После се намерили. И така продължил живота им. Въртейки магаретата. После те пораснали от толкова ритници. А този човек ги дресирал. Мама виж его. Така всичко свърши. Мале, какво